Преш, бе. Много мрази някой така да яде на крак, лютеници, филиите тук намазал. Трябваше да кажеш, че сготвя нещо. Чакай, защо си така да съм поста? Какво ли не става? Просто съм супер бясна. Харесах залата, дето Чочо ми каза, обаче през цялото време критикуваше, запустия валс, че не мога да танцувам, не мога да се науча. Се научиш безпокойно, какво толкова се застава? На стерка ти отказа да облече роклята, като Чочо беше купил. И отгоре на всичкото Лиза, приятелката на майка ми, ми гледа на ръка, тя по принцип много разбира, смисъл гледачка жената. И ми каза, че страхотни проблеми се очертават около сватбата, нищо хубаво не предвещава. Моля се, просто ти само да вярваш, че ти го ти на гледачка на ръце. Не, ми, много не, не се притесняй, всичко ще се оправи, всичко ще наред. Че това ни не знам, просто... Виж, какво, не да се занимаваш, ти прости да вярваш на гледачки и така нататък. И аз днеска свърших нещо полезно. И хубаво за сватбата. Наех Теодора като диджей. Да бъде. Боби, моля се, извини, че съм я дозвал ти още повече. Чакай, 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 само ще ти кажа. Ма каква Теодор, какъв диджей бе, човек? Казах 100 пъти, искам струден квартет. Никакви добре, диджей. Добре, нали, преди последно се разбрахме диджей. Ти да ти излезе без пари, Теодора ще немаш това. Гледаш само... Исках всичко на сватбата ми да бъде перфектно. Трябваше това да бъде най-прекрасният ден в живота ми. Всичко е ужасно просто. Аз направо се чуда вече, въобще трябва ли да правим сватба с тебе? Никакво време не остана. Всичко е пълен провал. Право почвам да си изнервям вече, супер му. Няма, то винаги е така преди подготовка. Най-важното е, че сме заедно, че се обичаме. О, Боби, моля ти своите стъркани приказки тук и около. Моите стъркани приказки. Обичаме се, не знам. Спокой се. Винаги съм толкова изнервена. В момента писам си в стаята. Прекалено много се пресня за тази сватба. И всичко остана около нея. Мен нищо ми е все едно, каква ще е залата или каква ще е музиката. Захарчев. Стела каза, че са свършили. Аз не знам къде са. Е, там са, там са. Там? Чак там? Сигурен ли си? А къде мислиш, че са? Нали за това да ти ги покажа? Да, но на най-тъмното място в склада. А ти какво, Захарче, си? Ще хванам диабет с теб. А тогава мога да стоиш по-далеч от мене. Ама ти не искаш. Ларен, какво става, бе? Ти пък откъде излизна, бе? Абе, какво става, бе? Стига, бе, не мога да повярвам вече. Абе, това бардак ли е тука, бе? А ти... Абе, Сашо, аз... Абе, ти какво да ми, не ми говори, бе? Ти днеска ли не... Чакай, бе, не ми вика на нея, абе, какви хора сте, бе? Абе, ти животно ли си, некво? Не чак ми с мен, ти животно ли си, бе? Добър, ти следиш ли ме сега? Абе, те след... Абе, ти, това е моя клуб, си прави какво си искаме, ти си на работа тук, бе, момче. Е, той е под къде се появи. Най-малко съм чаквал от тая дупка в тъм да излезе. Повече не знам какво да кажа. Добре, се стига. Тя не е виновна, поемам аз вината. Знаеш какво? Аз бях виновен, това е. Знаеш колко пъти вече ми се извиняваш, разбираш ли? Разбирам. So what did they tell you that made you run? Was it just the sound of your own thoughts? Миничка, стига стърдил, моля се. Даде в хубаво. О, не ми си хубаво, Боби. Тук си ми е много добре. Ева, ева. Изнервила съм си, по-добре добре, да ще спокуш, гарантирам ти е осмен. Не, не, не. Не искам тук да мърдам. Айде, слънце. Абе, не искаме, Боби, казах ти. Ева, осмен, моля те. За малко. За малко. Това ли е булката? Да, аз съм булката. Боби, кой е този? Защо е един? Това е много добър цигулар. Ами окей, че добър цигулар, обаче аз си говорих за струден квартет, а не за един човек. Значи, виж, за мен няма никакво значение предпочтението, той е наистина невероятен цигулар.
Сега няма значение. Боби, я какво се извиняваш? Аз мога да говоря, мога да си извиня човека, но просто аз говорих за струнен квартет. Колко стига си снимал с тази камера вече? Простани, моля. Изчакай само секунда, моля, извиняй. Елзама. Кой си ти, иначе? Че... Какво ти става, момче? Какво ми става? Струнен квартет от 4 души, ти ми говориш един човек. Ама не ме интересува. Трябваше да направя нещо, да се почувства ли по-добре. Съвсем случайно един приятел при няколко дни ми спомена за това момче. Бил много добър и наистина не. И откъде го намери то човек? Това е приятел на мой приятел. Момчето се озова за половин час до ден на крак тук, разбираш ме. Свири в полза на Софийски. Приятел да не похарчиш за повече пари. Моля, къде свири? Полза на Софийски. Искаш някакъв просък да ни свири на сватба, така ли? Просък ли? Извинявай, като жена, като нея няма да свире на сватбата. Чакай, виждай ги. Какво правиш? Моля се. Не, извинявай, просто напредната. Разбирам ва. Чакай, живи и здрави. Лек ден. Какво ще да каже този човек с жена като нея? Какво ще да каже този човек, колко върти тази камера тук? Колко му то, още няма го целувам. Така, така, просто. Ма още няма го целувам. Ето иска да провали сватбата и всички гледа само как да пести пари. Не знам още защо правим тази сватба. За да бъдем заедно за напред или защото ли иска да бъде кралица на цирка, който организира. Типа си топла манекена в тия педантична, в тия ненужни нещита, където се фанава за тя се копче, чакай, е налудочил моето момиче. Аз как че искам нормална сватба, не искам да бъде изпипано, всичко трябва да бъде изпипано направено. Всеки детайл. Така, като искаш да танцуваш с вас, сватбата на моето момиче, танцуваш с някой друг, не с мен. Прео, колко става камера, като я досва. Айде. Аз ти имам стая, защото просто не виждам, че понасам тук. Махти тази камера, не нещо дава. Па вие сте много скучни, да ви кажа. Айде, чао. Нищо не прави за тази сватба, гледай само как... Едно ще ти кажа само. Какво ще кажеш? Тази вечер ще спа на дивана. Що? Защото ти е нужда малко си помисля. Какво ще мислиш? Какво си мислиш е моралът. За днес какво повече не желате виждам. Тумъч ми гледа. Много. Да ли? Да, така. Здравейте, заповядайте, извинявам се за забавянето. Браво! Браво! Ти си много хитър си бил ти, бе! Браво, бе! Кака? Кака? Браво, Кетрик! Какво направи ти? Заснели филма? Кажи са, хвали ни се, червения килим тук трябва да постелем. Е, добър ден, господин режисьор! Дай една бира. Първо. И второ... Откъде на къде ще ти дам бира? Нищо не съм заснел, защото те просто хората са някакви дебили. Аз не мога да си обясня какво е това нещо. Аз вече съм го измислил. Ще дойда, ще направя клипчето, Найден ще е надолу Вера и аз. Имам си сценарий, имам си всичко, така че няма проблем. Значи, мене само да ме замесиш в такива неща, виждам на къде биш. Без мен. Теди! Няма слушай, теди, няма меди! Батко ти да колко, слушай батко ти колко да те научи. Значи, тук ще седиш ти, а? Какво тук ще стоя? Барманка, сервитьорчица, нещо това, онова, да миеме чиники, чашки. Еми да, да миеме пода, такива неща. Еми, слушай батко ти, той ще издигне, бе. Оле. Отиваме веднага първото филмче с мене, второ, трето, четвърто, после влезеш някой касово сериалче 15-20 сезона, после едно билборче, рекламка, постерчета, това, онова. Звезда нещата си направиш, върват. Еми да. Ще изкараш пари, къде? То ли добре, че не съм опряла до сега на тебе, че гладна ще виждам? На тебе един снимачен ден ще изструя колко тук заплатите за цял месец, бе, момиче. Няма кой слушай, да види батко ти, той ще моля научи. Моля ти се, Коки, не ми занимай с глупости, че имаме много работа. Моля ти се. Вместо тук като моля жабите да седиш в тинята, малко да те издигна. Абе, ей, жабок си ти, бе! Ама не, няма ти седиш не като жабите в тинята. Не си ти жаба. Си ами аз за това ти казвам, просто ти давам възможността. Айде, моля ти се, не си ли гъви? Не ми пречи. Давай да почваме. Сценария е готов, това е за много малко време. Абе, без мене ти казах, бе, аз не че съм скила нещата на ти на витак ли си, бе, кака? Добре. А? Ще помогна. Ето, ето. Ти пък сега съгласи, ти знаеш колко кафе е от сега. Знаеш колко сцена ще стане тук, сега аз съм го измислил всичко, бе. Много добре го измислил да ми помогне да се сближа с Теодора. То е ясно, че от това филм няма да стане, но поне да ми помогне. Това е кадъра, стана страшен. Имаше магнетизъм, имаше емоция, имаше харизма, любов, ентусиазъм, хъс. Абе, въобще топ, готова за излъчване на стената на МНДК.
искам да продължавате в същия дух, защото ни предстои силен сезон и трябва да сме окей. Във вторият на мисли реших, че трябва да има шеф на барманите, към който вие като екип ще се обръщате към него и той ще се обръща към мен, за да може да става по-бързо нещата. Мислех си, нали, между Марио и Джулия, но аз ще ви кажа. Взех решение, Джулия ще е човек. Моля? Сашо си мисля, че се подиграва с мене, но няма да ги оставя нещата по този начин. Радвате ли се? Не се я радвате? Добре, окей. Браво, добре. Чудесно. Хубаво. Продължаваме. Добре. Всичко е наред, нали? Нещо друго да кажете? Идеално е. Добре, окей. Разчитам на хора, какво правя? Позвучна това момиче да ми е шефка. Ама виж, чуй ме. Искаш да продължиш бизнеса ли? Аз не мога да разбера. Много те харесвам, знаеш колко много държа на тебе. Но не мога да разчитам на тебе, човек. Ма как, какво съм ти показвал? Какво време работи за тебе? Какво правиш? Погледни какво правиш. Първо, закъсняваш. Това ме побърква, разбираш. Аз разчитам на тебе нещо да направиш, и тебе няма. Всички дубки си снети среди тьорки. Она е ти ми се бъркаш на моят сексуален живот. Ама какво се бъркам си на работа? Не може ама, така. Как съм зад бара? Дали съм добър? Дали... Ама ти си добър, ама си прибери си на работата. Леле, как ме изнервя той. Ако не ми беше шеф, щях да го... Знаеш какво да речеш на някой човек? Е така, да кажеш, аз съм спокоен, че Марио е там и мога си спъдал. Не знаеш, ами ако ме загубиш, нищо няма да е същото. Аз не искам да тъгува, просто ти казвам, че в момента... Не това правиш. Не разчитам, аз ти мога позволя някой да ме е шефка, ти нормален ли си? Докажи тогава. Е, крайно време беше това момченце да го приземе най-накрая. Разбрахме се. Спомни се, защо да остана човек. Аз се нервирах с теб. Какво се нервирах? Не се нервирай. Слушай ме. Не си казал, не сме изгонени. Чули ме? Не се нервирай. Трусите. Ще го правя набързо. Ако искаш. Не знам, чува се зож дали да работя още тук. Айде, моля те. Не мога да се подигра така с нея, честно. Не мога да се подигра. Казах ти, решаваш и аут. Двамата сме комбина. Чули? Ай, сега си. Ай. Добър, че дойде Мони, не ще я да поводя. Ох, тате, чакай да ти кажа за руклята. Днес Чучо ми даде една, обаче беше супер грозната, ужасна. Цялата беше с някакви паети, панделки, всичко, каквото възможно има грозно. Въобще не ми хареса, но супер селска, въобще не беше за мене. Слушаш ли ме? Въобще, на руката ми е най-малки проблем, миличка. Толкова вече се измори да слушам за тази сватба. И просто им нужда да си почина да стана сам, разбираш. Добре, тогава ще го обсъдим утре, ако ти нямаш си хода. Мони, не говоря за теб, тази не се зла. Ами? Значи мога да виж, когато спъшкаш тук при мене. Просто... Фу, както и да няма значение. Кажи ни, какво става в училище? В училище нищо интересно. Какво мога да става? Всичко си върви наред. Някакво за разказване. Кажи ми ти нещо... Не си окей. А те... Болен ли си? Има ли нещо? Има ли някакъв проблем? Се носи говоря на стената. Кажи ми, какво се случва? Аз не съм сляпа. Миличка, просто... И не деси някакви проблеми имам. Какво? С кой? Thank you.
Какво ще правите? Мама е направила скица на квартирата и в момента избираме стая на бебето. Ето го нашия. Ти за нещо по-специално не се мислиш. Не ме интересува с кой се познаваш. Ти ще изхвърчиш, защото не се справиш. И аз съм шефа тук. Дила, здрасти.